Привет на всички, които се интересуват от темата за чуждестранната собственост върху българските земеделски земи. Както виждате от обобщените данни, които ви показвам, към момента явните юридически лица собственост на чуждестранни граждани са малко над 202 000 декара. Част от компаниите също така се занимават с земеделие и обработват около 230 000 декара. Ако се вземе предвид процентното съотношение на тази чуждестранна собственост на база около 52 милиона декара, предназначени за селскостопанска дейност, чужденците притежават към момента около 4 промила. Ако се вземе предвид освен явната тяхна собственост, така и скритата в по-малките компании, които не са обект на днешното видео, може да се предположи с голяма доза достоверност, че чуждестранните собственици на български земеделски земи е от порядъка на около 1%. За сравнение, данните, които можах да издиря за Румъния, са, че чужденците в Румъния владеят и обработват около 5% от земеделската земя. Какво ще видите в това видео? На първо място класация на топ 20-те чуждестранни собственици на земеделски земи. Ще ви покажа къде те инвестират, какви са техните инвестиционни стратегии и кои от тях купуват интензивно земеделски земи. Бързам да кажа, че за последните 2 месеца около 5-6 от тези топ 20 компании са изкупили около 16 000 декара земи. Ето е и най-обобщената класация на топ 20-те чуждестранни собственици на земеделски земи в България към 2024 година. Фактически това са данни за януари 2025 година. Виждате реално не фирмите в тая обобщена табличка, а физическите лица, които са собственици на фирми, които изкупуват и инвестират в земеделски земи в България, а част от тях и обработват. Ето в жълто най-отдолу обобщено, че те притежават около 4 промила от земеделските земи в България. Както виждате в челото на класацията, първите 5 от чуждестранните собственици се занимават и с обработка на земеделски земи. Нека да задълбаем по-надълбоко и да видим разширената таблица, където може да видим в детайли собствеността на тези чуждестранни собственици. Ето е тая табличка. На първо място, както виждате, е собственик гражданин на Китай Уан Шоупенг, който през 2014 година купува около 30 000 декара земя от собствениците на Агрион, които притежават тогава тази негова към момента фирма Хера Агро. И за тези около 11 години от около 30 000, както виждате, с около 10% се е повишила собствеността на тази фирма, като същевременно те обработват около 50 000 декара в районите на Пловдив и Ямбол най-вече. Най-вдясно виждате за последните 2 месеца те са купили около 77 декара земя, което ще рече, че към момента те не са активни купувачи. Ето го основния район, в който Хера Агро обработва тези около 50 000 декара. Района на Първомай, Димитровград и малка част в северо-западна България. Какво е интересното, което може да се наблюдава в тяхната дейност? Купили са, както казах, около 30 000 декара преди 10-11 години, увеличили са собствеността си до около 33 000 декара, но експанзията им да обработват повече земи, която е била първоначално, както виждате тук, преди 5-6 години са обработвали почти 70 000 декара, но явно не са достатъчно конкурентно способни в района, който обработват, и към момента обработват около 50 000 декара. И може би тяхната инвестиционна стратегия е да намаляват и концентрират земите, в които обработват земи, и по възможност да купуват, колкото и да са им скромни към момента възможности да купуват земи. На второ и трето място в класацията са чуждестранни фирми, които към момента най-активно купуват земи. Това са най-обобщено холдинг Дурум, който е собственост на испански гражданин. Ето го, холдинг Дурум.
испанският гражданин Антонио Габалдон, който притежава и Дурум 2006, 2007 и Дон Акрикола, които може да ги видите в табличката. Как може да видим това движение на покупки или по-надолу в червено може да видите някои от чужденците, които пък продават земеделски земи. Търсим в модула собственост съответната компания. Ето собствеността на Дурум 2007. Когато натиснем таба история, може да видим за тези 2 месеца, които сме направили засечка от 24 януари 25 до 24 март 25, че земите, които притежава тая компания, са се увеличили от 3595 декара на над 6000 декара или повишението е над 2500 декара, което може да се види и в табличката. Като цяло, Холдинг Дурум оперира в Северна България до поречието на река Дунав, както може да видите, когато покажем собствеността на фирмата на карта. Това е района на Гулянци и Никопол. Следващия в класацията, както виждате, е чешкият гражданин Яромир Тесарч, който е собственик и на Енергопро. Виждате как когато се продадем големите инфраструктурни обекти, чужденците чрез тях, печалбите, които изличат от тях, продължават тяхната експанзия и в случая много агресивно изкупуват земеделски земи. За последните 2 месеца фирмите на чешкия милиардер, който е собственик на Енергопро, но не само, собственик е на 52 водно-електрически централи в практически много страни по света и е много сериозен играч в енергетиката. Както виждаме, има интереси и в земеделието. Вижте колко агресивно за 2 месеца фирмите му са купили над 5000 декара земи. Ето е една от фирмите му, FreeSol. Виждате в таба история нарастването за тия 2 месеца, как земите са станали от 14 000 на над 19 000. Искам да подчертая, че в тая обобщена таблица декарите, които смятам, са към януари 25-та, без нарастването за последните 2 месеца. И както виждате при чешкия милиардер, януари е имал чрез фирмите си собственост върху 20 000 декара, към края на март те са с 5000 декара повече, като най-голямата придобивка е направена на земя е направена чрез фирмата му FreeSol над 4800 декара. Ето ги тези 4800 декара. Другата му фирма е Терастера България, която, както виждате, също придобива около 600 декара. Какво е интересното, освен агресивното купуване на земя на фирмите на чешкия милиардер? Както виждате, фирмата му Терастера България обработва около 55 000 декара земи в района на Търговище и Попол. Като за мен тук най-интересното е бързият темп, с който тази фирма превзема земи на база обработка. Как го постига, не ми е много ясно, но както ще забележите, за последните 4 години фирмата е преминала от 13 000 декара обработваеми земи, на които тя е арендатор и собственик, е стигнала на 54 000 декара, което е увеличение за 4 години с над 40 000 декара. Феноменално агресивен растеж и в тази насока. Като цяло мога да кажа, че за мен чешкият милиардер, който е собственик на Енергопро, фактически е най-агресивният играч, който активно изкупува земеделски земи в района на Търговище, основно за момента. Също така агресивно наема земя за обработка. Ето на картата и собствеността на земите, които притежава Терастера България. Следващия в класацията е Аерофабриция Фрески от Италия, чрез фирмата си Агрипламет. Притежава около 19 000 декара и за последните 2 месеца е купил над 800 декара земи. Много интересни собственици за мен са семейство Ромбаут, които са на 5-то място. Бащата Филип Ромбаут е собственика на Агрополихим в Девня.
преди малко повече от 10 на години започва да купува земи в района на Кула и Видин в северо-западна България и ги предоставя за управление на тогава 20-годишния си син Виктор, който е много симпатичен лично за мен младеж и много добре се справя с развитието на компаниите, които управляват семейните земеделски земи. По твърденията на Виктор Ромбаут, които слушах в един подкаст, те управляват доста повече от тези 19 000 декара, които съм показал тук, но аз не можах да открия други фирми, които да са под тяхно управление и да докажат това. Както виждате в най-дясната колона, за последните 2 месеца фирмите на семейство Ромбаут са купили около 1500 декара. На 6-то място виждате собственик от Израел, който не се занимава с обработка, а просто е инвеститор. Чрез фирмата си Bridge 2007 израелският гражданин инвестира основно в планинските райони около Белоградчик. С каква цел го прави точно там, лично на мен не ми е ясно, но ми е много интересно. Следващите в класацията са двама граждани съответно на САЩ и на Австрия, Джордж Рор и Морис Табасиник, които притежават около 9400 декара земя, но интересното при тях е, че за последните 2 месеца реално са продали около 45 декара земи и те на практика са, може би, единствените, които нетно продават земи от тези топ 20. Следващия в класацията е небезизвестния Едуардо Миролио. Чрез неговите фирми той притежава над 9000 декара и последните 2 месеца е купил над 700 декара, както виждате. На 9-то място пак е полски гражданин, който притежава над 8000 декара и нетно е купил за последните 2 месеца около 100 декара земи. Надолу в класацията няма да я разглеждам по-подробно, само ще ви я покажа. Виждаме гръцки гражданин на 10-то място, на 11-то белгиец, на 12-то кипърец. Ще направя интересна вметка относно класираните на 13-то място семейство Дебнички, които са от Белгия. Както виждате, чрез тяхната фирма Агрограмада те инвестират в района на община Грамада, област Видин. Това е същия район, в който развиват дейността си и семейство Ромбаут. Явно те са приятелски семейства и семейство Дебнички отдават земите, в които са инвестирали, на своето приятелско семейство Ромбаут. И практически арендатор на техните земи е Виктор Ромбаут. На 14-то място виждаме Стефан Ебнер от Швейцария, който е собственик на Dominion Grey България, фирма, която много години се занимава с изкупуване на зърно в североизточна България и Dominion Grey основно изкупува земи в района на Добруджа. Ето къде притежава земи Dominion Grey България, в района основно на Шабла, Каварна и Крушари. Няма да разглеждам подробно последните в класация, защото както виждате в най-дясната колона, за последните 2 месеца те почти не са купували земи. Като обобщение мога да кажа, че за последните 2 месеца сумарно топ 20 на чуждестранните собственици на земеделски земи са изкупили около 16 500 декара земеделски земи. Притежават над, вече ако съберем 202 000 декара към януари 25-та, плюс тези 16 000, които са купили, значи вече приближават 220 000 декара земя, а обработват около 230 000. Като обобщение мога да кажа, че топ 5 чуждестранни инвеститори в български земеделски земи, които се занимават и с обработка на земеделски земи, продължават активно да купуват земи, въпреки моето и предполагам всеобщото мнение, че земите ни на този етап ценово са в някакъв поне лек балон. Но въпреки това те продължават да купуват. И може би обяснението е, че просто хората разполагат с много пари и за тях дори да купят малко по-скъпи земи не е голям проблем.
Поставете се на мястото на един милиардер, като чехския гражданин Яромир Тесърч, за който 10-20%, 30% по-скъпи земи не са проблем да ги плати, ако той постига целите, които си е поставил. А какви са неговите крайни цели, може само да предполагаме. Това е, което исках да ви покажа в това видео. За момента може да бъдем спокойни от гледна точка на това, че за последните 30 години, в които се върна собствеността върху земеделските земи в България, чужденците са придобили около 1% сумарно, което не е толкова притеснително. Още повече, че някои от тях, като семейство Ромбаут, за мен са изключително полезни за развитието на земеделието в този така северозападнал район на Видин, в който оперират. Надявам се, че тази информация бе полезна за тези, които се интересуват от темата. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи!